Здравейте, добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Геро, тук при мен е Маргарита Борисович. Браво, Маргарита! Браво, че си се решила да станеш нашия следовател и да разкриеш нашите скрити самоличности и да спечелиш пари. Много пари. Сега, да ти запознаеш с нашите скрити самоличности. Окей? Дай видим какво имаме тази вечер. Да. Имаме оператор на багер. Фен на английски футболен отбор. Кой ли ще е той? Любител на екстремни спортове. Project менеджер. Певец или певица, зависимост от пола. Писател. Стажант лекар. Да. И маркетер. Маркетер, какво беше? Ами ще го разберем и двамата. Добре. Да започваме ли следствието? Почвам. Добре, дами и господа, време да започне нашето най-забавно следствие в ефира скрита самоличност. Маргарита, може ли че Марго? Да. Марго? С някои думи да се представиш на нашите телевизионни зрители да разберат повече за тебе. Аз съм Маргарита от Бургас. Супер. Работя като медицинска сестра в отделение по рехабилитация. Да. И така. Да. Да, това си била винаги в това отделение. Не, преди това бях 8 години в Центъра за психично здраве. Бургас. Боже, ти си при твоите хора. Аз съм точно от тях. Да. Добре, Марго, благодаря ти. Женена, семейна? Разведена съм. Щастливо. Преди, боже, не помня, 28 години. Си разведена преди 28? Да. Или Да. 30, може би. Кой ги брои? Да. Добре. Имам син на 28 години, с който много се гордея, втори помощник капитан. Супер. Еми, браво. Да. Това е много добре. Да. Сега ти припомня какви самоличности имаме. Оператор на багер. Да. Фен на английски футболен отбор. Така като ги гледам, не мога да разбера кой е този отбор. Така. Любител на екстремни спортове. Project менеджер. Певец или певица имаме, зависимост от пола, да. Писател. Стажант лекар, това от твоите хора. Медицинско лице. И маркетер. Това ще угадай ми какво е. Нещо неясно? Добре. Нека да започне играта тогава. Номер 1. Заповядайте в центъра на нашето студио. Ето тук. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Много добре изглеждате. Благодаря. Само да го отбележа. Вие също. Да аз се държа на положение колкото мога. Да се представите на Марго? Здравейте, казвам се Алиша Павлова. От Мадан съм, област Смолян. И съм на 30 години. Преди да започнеш следствието, Марго, ще ти кажа, че имаш жокери, които можеш да ползваш, да бъдат от твоя помощ. Първият жокер е, можеш 3 пъти да се приближиш до нашите самоличности и да ги огледаш отблизо. Това мога да направиш 3 пъти от общо 8. И втория жокер е, 3 пъти можеш да поискаш допълнителни улики, които могат да дадат за себе си нашите самоличности и да ти помогнат да ги разгадаеш. Това мога да направиш 3 пъти от общо 8, окей? Да. Добре, дай сега да мислим номер 1. Какво може да е от тези изброените, които са насрещу теб? Или лекар, или певица. Що не? Разбира се. А пък може и да е подвеждащо. Какво значи оператор на багер, примерно? Ами... Не е да караш багер, само да го оперираш. Ами да, оператор, той е като кравар, оператор на биологична единица. Седи си в офиса и Не, изобщо не си седи в офиса. Според мен, тук не си просто не са написали шофьор на багер. Оператор на багер. Добре, значи си шофьор. Значи, или... Според теб това прилича ли те на шофьор на багер? Не, ама може да е подвеждащо. Що? Защото аз съм виждала много мадами, които си карат тирови и багери. Да. Това може да са професии, които работят в момента, Марго. Професии, които са работили или професии, за които са учили.
Може да бъде и тяхно хоби или постижения, които са постигнали в миналото. Маркетер. Нещо... Маркетер? Може и да е маркетер. Маркетер, значи нещо маркирам. И... Посочвам нещо. Да. Прилича ми на маркетер. Ай така, трас маркетер. Да. Или певица. Виж, също е вариант на това. Така че не да е така, трас. И ако е певица, за мен много добре изглежда. За певица и една певица би изглеждала така. Но това е според моя жалък опит. Певица. Това ли е? Певица. Ако е това, маркирай бутона. Виждаш тези паспорти, които са в ръцете на нашите... Да. Това са така наречените паспорти на скрита самоличност. Да. Вътре има суми, на които са оценени нашите самоличности. Да. За играта са оценени. Да. Иначе, живота, те са безценни хора. Да. Максимумът, който можеш да спечелиш, ако познаеш и 8-те самоличности, е 50 000 лева. Да. С които ще тръгнем да отвояваме във вторник и да станат 100. Но да стигнем до там. Сега да видим каква сума се крие зад номер 1. Много ви благодаря. 300 лева. Добре, опитваме терена с 300 лева. Не е много голяма сума, не е малка. Сега ще разберем каква. Спокойно. Марго, аз съм тук. За 300 лева ще ви задам следния въпрос номер 1. Вие певица ли сте, да или не? Да, певица съм. Ето! Поздравления! Първите 300 лева са ваши. Браво! Супер! Какъв стил музика? Пеем? Народно, поп, фолк и поп. Супер! Народно, коя ти е любимата песен народна? Е така. Много са ми любими. Първата ми кажи, една ми кажи. Девойко Мари Хубава. Прекрасна песен е това. Да, от моя край. Желая ви успех. Благодаря, аз също. Ще се видим след малко във втори кръг. Заповядайте насам. Марго! Добре, започваме. Мерси. Може ли да ти викам Геро? Може да ми викаш и Перо. Ако искаш, няма никакъв... Геро. Геро, добре. Добре, Геро. Значи, Марго, продължаваме с номер 2, нали? Да, нататък. Супер. Номер 2, заповядайте в центъра на нашето студио. Здравейте, прекрасно, младо създание. Това е лекарката. Категорично си още дори сме се представили. Да. Може ли да се представите на Марго? Аз съм Кристина, на 23 години, от град Плевен. Лекарката. Категорично. Няма да ползваш жокер и няма да ползваш нищо. Това е момичето, е стажант лекар. Аз не смея да ти противореча. Ако е така, маркирай. Просто жестока си. Харесвам как играеш от трас. Да видим сумата вътре. 1500 лева. Ако е стажант лекар, така добра сума да започнем на лекарската професия с тази сума. А вече като стане лекар... Да, това е на медицинска сестра с 30 години стаж. Това е сумата. Това ми е заплатата, да. Срамота. С мене трябва да е по 3 пъти от това, 4 пъти. Да, Ама няма кой да ни чуе. Да. Добре, затова, щом държавата ни дава, ние тук ще се опитаме да дадем пари. Добре? И сега, госпожице, въпросът ми, който е на стойност 1800 лева, защото ако спечелиш тези 1500, ги прибавяме към 300, стават 1800 лева. Та въпросът ми за 1800 лева. Вие стажант лекар ли сте? Да или не? Да. Жестока! Браво! Моите поздравления. А ето, тук ли стажуваме? Какъв вид медицина? В смисъл, къде профилираш? Ами аз все още съм
студент. Да, ама какъв профил? Смисъл? Медицина, хуманна медицина. А, хуманна? Да. А какво мислиш да специализираш? Нуклеарна медицина. Нуклеарна? Да. Преведи ми го това, какво означава? Ами нуклеус идва от ядро. Да? И нуклеарните медици се занимават с радиация, радиофармацевтици и оттам идва при разпада на ядрото се отделя Да? радиолъчение. Да, това е. Сериозен специално. Да, накратко. Това накратко. Хубаво е да имаме такива хора, защото не както се заиграят с уния копчета с ядрените оръжия, хубаво да имаме кой да насъбере после. Нали да? Ами аз няма да ви помогна, но... Нищо, то никой няма кой да не помогне. Важното е, че докторе, стискам ти ръка, успех. Ще се видим след малко във втори кръг. Благодаря ти. Марго! Браво! Браво! Мерси! 2 от 2. Желязно. Сега, остават ни обаче още 48 200, които, ако върви с това темпо, ще ги вземе. Нищо не е, да. Нали? Нищо не е, да. Колко заплати това на медицинска сестра? Годишната? Около 3 годишни заплати. Добре, айде 3. От мен да мине. 3. А ти даваш 3? Да. 3. Значи ние в момента можем да вземем 3 годишни заплати. Пожелавам ти го от все сърце. Мерси. Номер 3, като казахме 3 годишни заплати, заповядайте. Да. Добър вечер. Добър вечер, здравейте, здравей Марго. Да се представите, Марго. Казвам се Павел от Хасково и съм тук за... На колко години си кажи? На 55. На 55. Тук, преди ги познаваш от раз, сега ли тук? Искам да го пипна. Да го видя. Извинявай. Може ли? Може да го видиш отблизо, да, но не пипаме. Да, това е като в музея на мадам Тюсо. Само гледаш, не пипаш. Само гледаш. Заповядай. Мерси. Не прекрачваш тази линия, не прекрачваш до тук. И от тук... Ръцете ви искам разбира да се. Хубава, здрава мъжка десница. Може да минеш зад него, да обиколиш стойка, фигура да видиш. Оглеждате сестра, която е била в психиатрията, приятелю. Заповядай зад банката, Марго. След огледа какво намери? Ако няма нищо подвеждащо, оператор на багер. Project менеджер, викаш не? Project менеджер е по-скоро до него, момченцето, да. Оператор на багер. Къде виждаш багеристи на другите? Питам само. Не виждам. Не виждам. Може ли да кажа предварително коя е писателката? Момичето с белия костюм е писателката. Това ще го проверим. Добре. Натискам. Натискам. Край, Маргото маркира. Сега, ако тук излезе писателя, да отворим паспорта. $12,500 лева. Ситуацията обаче е Тоест, Марго, ако познаеш в момента сумата ти става 14,300, но ако сгрешиш, 0. Започваме от начало. Не е добре. Добре е, ако спечелим. На което се надяваме, уважаеми зрители, до нас дали стои оператор на багер или не, може би писател, за сумата от 14,300 лева. Вие оператор на багер ли сте, да или не? Да. Тъй, че спокойно си гледам напред. Казвам, че познахме, оцеляхме. Браво! Много благодарим, че помогнахте на Марго с 12,500 лева. Ето и мини багер. Да. А голям багер имаш? Имам. Имаш. А този да работим по тротуари и такива неща, по-малки градинки, градинки, да. Тротуари. Трудно ли се кара багер? Зависи от стажа.
Зависи от стажа. А други умения притежавате ли? 10. Какви? Например, изборим едно-две. Едно-две ли? Да, примерно. Тя от тези 10. Кажи ми. Часовникар съм. С музика занимаваш се? Професионален музикант съм. Професионален музикант. Отглеждам биологично грозде. Биологично грозде? Да, и биологична ферма имаме за производство на вино. Имаме малка, как да кажа... Десторъката шива имаме пред нас. Разбирате ли? Да, нещо такова. Имаме още много други занаяти. Един от който до гръми съм се занимавал. Браво. Важно е, че в момента това, което е най-важно, е багерите. Благодаря много. Ще видим във втори кръг. Да. Браво, Марго! Браво, Геро, аз не вярвах. Как не вярваш? Направо не вярвах. Ти имаш набито око. Ти си ги виждала всички според мен. Аз мечтата ми беше да стана следовател. Така ли? На косъм съм. Ние сбъдваме мечти. Добре. Ние сбъдваме мечти. Ти в момента си следовател и никой не може да вземе това звание. И то си дори старши следовател. Да. Номер 4. Заповядайте при нас в центъра. Здравейте, да се представите на Марго. Здравейте, казвам се Михаил Петров, родом от Силистра, живущ във Варна, на 34 години. Колебая се между маркетер и проджект менеджер. Имаш жокери, напомням ти го. А какви бяха? Допълнителни улики можеш да вземеш. Добре. Сега може ли да се... Искам допълнителна улика. Следователят Марго иска допълнителни улики. И така, номер 4. Ще помоля да дадете ваши допълнителни улики на Марго сега. Значи, бивш спортист съм. Бивш спортист. Обичам да се разхождам сред природата, така най-си събирам мислите. И обичам да слушам музика. Прилича ми на проджект менеджер. Според тебе срещу теб стои проджект менеджер. Да. Маркири. Сега ще проверим. 500 лева. Нямаме опа. Тоест, ако не познаеш, ще изгубиш само 500 лева. Което е... Нищо не е. 1/3 от заплатата. Да. Въобще... Заобщо... Какво ми пречи? Нищо не ти пречи. Нищо не ти пречи. Пречи ти това, че бавя аз, а не разберем правилният отговор, нали? Да. И така, за сумата от 14 800 лева, господине, задавам ви въпросът. Вие проджект менеджер ли сте, да или не? Не съм. Не си? Първата грешка. Нищо, губим само 500. Губим само 500. Застанете на вашето купче номер 4. Сумата, която обаче остава да спечелим, е 35 200. Продължаваме ли? Защо така се отчая една грешка? Не. Всичко е наред. Просто си мисля за следващите. Ти си мислиш за следващите? Да. Направо да отиваме към тях. Номер 5. Заповядайте в центъра на нашото студио. Да се представите на Марго. Иван, 46 години, от Бургас. Иван на 46 от Бургас. Готова съм. Чакай. Да. Какво ще маркираш? Преди да маркираш, какво мислиш, че е? Мисля, че е фен на английски футболен отбор. А според тебе на кой английски футболен отбор е фен? Да. Не знам. Ти кои футболни отбори знаеш от Англия? Не знам. Манчестър Юнайтед. Какво? Нищо? Това ти стига да знаеш, само Манчестър Юнайтед. Това знам. Това знаеш и достатъчно. Сигурен си, че е това. Ако е така, маркирай. Сериозно ли го направи? Да. Аз се пошегувах, защо го... Няма, толкова. Каквото беше. Добре, сега ако удариме опа... Каквото ми е писано. Каквото ти е писано. Да отворим паспорта да видим. 200 лева!
Нямаме опа. Ето на 200 лева оставаш и опа. Има ли сме случаи, дето 200 лева изяждат 15 000 лева? Не е добре. Нали? Да. Не е. Въпрос за общо 14 500 лева. Вие фен ли сте на английски футболен отбор? Да или не? Да. Ето го и фена. Браво! 200. Фен на Нюкасъл, на свраките. Правилно познат. Нюкасъл Юнайтед. Това е отбора, на когото е фен. Ай, той съм го чувал. Истински Юнайтед. Добре, истински Юнайтед. Добре, много добър сезон направихте. Точно така. По-нагоре, точно така, преди нас. Но идва следващия сезон, там ще се срещнем. А с теб ще се срещнем във втори кръг. Благодаря ти много, приятеля. Добре, браво, Марго! Имаме само една грешка. Добре. Но тя е човешка. Човешка. Номер 6, заповядайте, че сте набелязана вече. Нали? Заповядайте в центъра. Само да ви предупредя, че сте набелязана. Да се представите на Марго. Да, казвам се Станислава, на 40 плюс години от София. Станислава на 40 плюс от София. И аз съм на 40 плюс. Още. И аз съм на 50 плюс. Не ти личи. Мерси. Къде тръгна? Ало? Нямам право, нали? Както при вас, тръгнат ли да си ходят? Шъц! Шегувам се. Да. Добре, дай, кажи, за какво беше се набелязала тук? Аз съм се набелязала... Маркетера. Знаеш ли, че сега, щом това момче не е project менеджер, той е прекалено млад за менеджер. Project значи протектирам. Тоест, протекция значи даваш на някого един вид мнението си за него. Протекция или по-скоро да му даваш някаква сила. Про е за... Джек. За... Жек. Жет. И на 40 плюс... По-може да си менеджер. Готова съм. Искам улика. Може ли, извинявайте? Не искам, а може ли улика? Искаш улика? Да. Добре. Добре. Тичам. Добре. Вашите допълнителни улики за Марго, да й помогнем сега. Често посещавам любимият ми вегетариански ресторант в центъра на София. Често посещава любимия вегетариански ресторант в София. Чакай, има още улики. Добре. Обичам да се занимавам с цветната си градина на терасата си. И любимата ми книга е "Как да печелим приятели" от Дъл Карнеги. Вегетарианка, има цветна градина на терасата си. И любимата е книга. Искаш да кажеш нещо, да ми намекват, че е писател? Може да е писател, да си седи, да си ръба зеленчуците, да си прави градинката и да си пише книжки. Какво и пречи? Абсолютно. Нищо не пречи. Ами какво правим с номер 8? Но чули заглавието на книгата, Марго? Чули заглавието? Чух. Как да печелим приятели? Да, чух. Готова съм. За къде? Да отговоря. И какъв е това Не е отговор? толкова отнесена като 8 номер за писателка. Само това ме притеснява. Маргото много добре знае какво е да си отнесен. Да. Само това да ви кажа. Тая книга, каква е там? Някой остава на книга тук. Защо оставя някой тая книга там?
Всеки момент имам, че доктор Рачич ще дойде да ме забие една инжекция в това. Кой остави тази книга? Кой остави тази книга тук, бе? Това са улики, оставени от някои от нашите... Там. Как се казва книгата? Това е алманах с много автори. Тая книга беше ли там до сега? Не, е мърдала. Тая книга я нямаше там. Кой изнес тази? Не знам, обаче тая книга я нямаше там. Ей! Тази книга я нямаше там. Готова съм. Писател е. Нямаше я там тая книга. Ей! 6-то отделение. Натискам. Кучкаш прави. Сега ли да кажа или после? И двете са верни. Писател. Писател. Да. Кой вкара тая книга тука? Тук беше през цялото време. Не. Да отворим паспорта. 25 000 лева. Имаме ситуацията опа. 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 Обаче ако в момента не познаеш, губиш всичко. Но ако познаеш, сумата става 39 500. Вярваш ли ми, че абсолютно съм на твоя страна? Знам. Всички в студиото, нали? Тежки моменти са, наистина. Някой път нашето предаване е много приятно, хубаво, но когато се стигне от тук. Добре, въпрос за 39 500. Вие писател ли сте, да или не? Не. Знаех си. Писателката е с белия костюм. Защо смени? Къде отиде на писател? Защо отиде на писател? А още като я погледнах 8 номер, знаех, че е писател. Ама защо сега тук каза, че е писател? Не знам. Много благодаря, се върнете на купче номер 6. Защо го направи това, сестро? Кажи ми. Не знам. Аз си беше убеден, че номер 8 е. Да. И сега съм убедена. Що го каза писател? Защото видя книгата. Да. Номер 7, заповядайте в центъра на нашото студио. Здравейте, много ми е приятно. Здравейте. Бяхте свидетел на ситуация, която се случи, нали? Да. Да се представите на Марго. Казвам се Емил Гошев от град Бургас, на 39 години съм. Емо от град Бургас на 39. 39, нали? Да. Аз съм готова да маркирам. Защо не ще ти противореча? Просто само бързаш, имаш улики, имаш да се приближиш. Добре, улика. Дай да вземем улики поне. Да. Къде бързаш? Не бързам. Ами не бързаш, ама бързаш. Да. И такава грешка направи преди малко, че просто ме яд още повече. Ваши допълнителни улики за Марго сега. Общителна личност съм, спортувам доста и съм човек, който поема рискове. Готова съм. В смисъл, помогнаха ли ти тези улики? Да. Общителна личност, спортова и такива, точно екстремен човек. Ако е твоето решение, така натисни. Да отворим паспорта да видим сумата вътре. 3000 лева. Въпрос за 3000 лева. Вие любител ли сте на екстремни спортове, да или не? Не съм.
Да, благодаря. Върнете се на купче номер 7. Значи не е. Добре. Номер 8, заповядайте в центъра на нашото студио. Здравейте. Здравейте. Прекрасно изглеждате. Благодаря. Да се представите на Марго. Казвам се Бистра, от София съм и отскоро съм на половин век. И ние. И ние. Това е твой писател, нали? Да. Ама дали е писател? Писател е. Ай, може да го гледаме отблизо. Добре. Може да... А? Добре. Заповядай, ела сме. Ползваме жокер да се приближим до самоличността. Прекрасна дама, много добре изглежда. Може тя да е любител на екстремни спортове, защото за половин век да изглеждаш толкова добре по подани уроки. Да. Нищо чудно. Чакай, докато си тук, бих ти ли отворила паспорта да видим дали е 7000 лева вътре в сумата? 7000 лева. Хареса ми как разсъждаваш накрая. Писателя е номер 4. Момчето е маркетера. Номер 6 си проджекта, а това момиче е любител на екстремни спортове. Тази дама. Тази дама, момиче извинявайте. до Да. 20. Тази дама е любител На екстремни спортове. ми за половин век да изглеждаш по този Се ще начин. скоча от някой мост. Ако твоето решение за номер 8 е, че е любител на екстремни спортове, маркирай. Така хубаво почнахме. Какво стана? Къде сбърк? Там Не, ми сбърках, подвеях с тая книга. Защо? Какво ти... Не знам. Какво пише тук, че до грамата ми? Нарисуваме любов и вино. Нарисуваме любов и вино. Какво ти такне? Какво ти... Кажи. Ти ми кажи, не знам. За 7000 лева. Да натискам ли? Ти го натисна вече, то замина. Така ли? Е, това избра ти. Добре, да. Ми не е добре. Не, ми хубаво. За 7000 лева. Вие любител ли сте на екстремни спортове? Да или не? Да. Много ви благодарим. Браво! Момиченце! О, Боже, мили гости! Тая игра може да ти скъси живота. Какво е това нещо? Ето. Много ви благодаря. Просто ако знаете колко ви благодарим в момента. Боже, като двойка сме. Много си отиваме. Да. Добре, а с какви екстремни спортове се занимавате? Всякакви хоби са ми, смисъл езда, гмуркане. А кое е най-екстремното, което най-много адреналин е предизвикало вас? Летенето с парапланер. С парапланер. И бънджи скока, но фаворит ми е парапланер. Значи на тези двете ме губите, ако ме викате за компания няма да дойда. Но ви благодарим много, аплодисменти, браво! Браво, благодарим, ще видим след малко във втори кръг. И така, дай ми какво направихме до момента, дай ми каква забъркахме. Дай сега. Почнахме много добре. 3 десетки ударихме жестоко, четворката ни изяде главата. Да. После пак се върнахме наче. 6-7 направо ни прибиха. Четворката, тая четворка. Тая четворка. Ще разберем каква е тая четворка. Да, знам. Писател. Писател. Номер 4, какво сте от всичкото изброено, което остава? Отнесен писател. Отнесен. Знаех си.
Номер 6. Ето и той е написал. Неговата книга, това ти казва Михаил Петров, ето град Силистра. Манах. Това е Алманах. Алманах, Да. добре. Да. Ще да поправя писателя. Да, номер Да. 6 е Номер шест. Project Manager. Маркетер съм аз. Маркетер е това. А маркетер какво е? Обясни ми го точно. Развивам най-голямата потребителска общност и в България, и тя е в 57 страни общо в света. Потребителска общност. Потребителска. Аха. А книгата, която дадохте като улика? Книгата е книга, която ме научи как да печеля приятели, да слушам по-добре хората и да доводя изкуството на разговора, което е много важно в моята работа. Да, много ви благодаря. Много. Ето, разбрахме какво е. И накрая остана кой? Project Manager. Но нищо. 7000 лева за Марго! Браво, браво, браво. Само два да ги обърка, Геро. Виждаш сега? Да, дами и господа, Марго игра прекрасно. Паднахме, върнахме се. 7000 лева се в играта. Дали ще станат 14? Ще разберем след рекламите по Нова телевизия. Отново в историята на скрита самоличност. Марго влиза във втори кръг на нашото шоу с 7000 лева, които надявам се да поиска да ги удвои да станат 14. Но как става това? Ще разберем в тайнственият роднина. А ти пак се връщат всичките. Марго, Да. сега сме във втори кръг. Тайнственият Да. роднина. Какво Да. се случва в този кръг? Да. След малко ще влезе тайнственият роднина. Той се пада роднина на една от тези самоличности. Да. И ако ми назовеш отрас, като видиш тайнственият роднина и сравниш на първи поглед, ако ми назовеш отрас на кого е роднина, независимо какъв роднина, казваш роднина е на номер еди кой си и познаеш, сумата ти става 14 000 лева веднага и веднага я вземаш. Но ако сгрешиш, 0. Имам ли право да не искам да отговарям? Не, ти трябва да отговориш при всички положения. Но какво право имаш, ще обясня след малко. Първо да поканем тайнствената роднина, за което ще помоля да се обърнеш с гръб, за да влезе тайнствената роднина. Благодаря ти. Дами и господа, нека тайнствената роднина да влезе сега. Здравейте в центъра на нашото студио с гръб към Марго. Благодаря ви много. Марго, може да се обърнеш. Ето го и тайнственият роднина. Да. След малко ще обърна тайнственият роднина с лице към нас. Трябва да си много внимателно при първото впечатление. Веднага да търсиш сравнение. И ако откриеш сравнението и го познаеш, сумата ти става 14 000 лева. Автоматически. Но ако сгрешиш, 0. Да. Ще помоля тайнственият роднина да се обърне с лице към нас сега. Един млад, прекрасен човек. Според теб на кого може да е роднина? В момента решаваш Сега, за 14 000 лева. По очите и двамата имат паднали такива очи с писателя. И двамата имат остри носове. И двамата така стоят. И двамата са едни такива, изглеждат тихички, кротички. Те в твоето отделение всички са тихички и кротички. Много добри детайли гледаш, но според мен се фиксираш само в един човек. И на екстремната спортистка, мисля, че е син. Екстремната дама. Екстремната дама, извинявайте, мисля, че е син. Почвам с помощта. Да. Застани хубаво зад банката. Да. Сега ще дам 30 секунди, в които ще приближим тайнственият роднина до всеки един от самоличностите. Добре. Да ги видиш отблизо. Добре. Гледай внимателно, имаш 30 секунди, окей? Добре, да. Ще помоля колеги да започнат 30 секунди сега.
писателя са братя, според мен. Добре, ето, намесвам се. Това е положението. Чакай. Добре, какво? Чакай. Всичко ще загуба, нали? А ако му видя ушите, ще разбира веднага. Тя е дамата, няма да си ги покажеш. Сега ще изпълня твоето желание. Ще помоля скритите самоличности и тайнствената родина да се обърнете надясно с левия профил, за да може да помогне на Марго. Сега го направете. Мили дами и ти поете, открийте лявото си ухо. Поете, дръжте ръката там на косата. Добре, вече благодаря. Добре. Чакай, ти не го казваш това. Ти гледай. Добре. Ама той така се да, трябва да видя този с коса. Вижда ли са профил? Нищо. Аз не му виждам профил. Ама ти пак само там гледаш. Ами защото, Геро, не Момиче, виждаш... ти пак само там гледаш. Ами защото е 1:1. Ще ви моля да се обърнете се към нас. Много ви благодаря, дами и господа. Или може би маркетера. Марго, ако няма, стойката им е формата на главите им имат много общи черти. Да. Успокоях се. Сега, чуйме. Да. Какви са опциите? Да. Ако си толкова сигурна, да си на 300% сигурна, че те са роднини, маркирай го и играй за отвояване, да стане 14 000, аз се побърках вече, 14 000 лева. Но ако сгрешиш, 0. Затова ти давам по-сейфти вариант. Откажеш се да отвояваш, играеш само за 7000 лева, но аз ти давам допълнителен жокер. На колко години и какъв вид е роднината? Но играеш на по-сигурно, защото след това имам и още една опция, с която мога да ти помогна. Не искам да отвоявам. Отказваш се да отвояваш? Ако е така, маркирай. Отказахме се от отвояване и веднага даваме жокер какъв вид е роднината. Никола се казва, на 21 години, син. Какво стана с твоята теория? Дед беше 300% сигурна, така стоят. Сега ще ми вярваш малко повече. Да. Като те карам да не бързаш. Да. Сега да разгледаме внимателно. Дамата, която каза, че е на 40 и нещо, може да е син на 21, докато... За коя дама говориш, ми кажи, кой номер? Номер 6. Тя каза 40 плюс. 40 плюс, да. А 8 какво каза? А 8 каза половин юбилей, нали, като мен, че на 50 години, на половин век. И тя ми струва, че е големичка за 21 годишен син. Че е голяма за 21 години? Да. Какво прикажеш, ти не мога да разбера въобще? Що да е голяма? Той може да не е единственият син. Марго? Да. Мисли? Защото с тези екстремни спортове да се хванеш, да родиш на 31... Ма това е хоби, ти не чули жената какво каза? Чух. Ма тя не скача през цялото време от самолети. Сега чуй каква е опцията следващата, която ти помагам. Да. 50 на 50. Тоест аз отстранявам 4 от самоличностите и вече вместо 8 гадаеш на 4. Добре. Обаче ти вземете половината пари. И стават 3500. Михо. В смисъл, съгласен си на тая опция? Да. Маркирай, ако е така. Според нас, според нашия екип и хората, които, те са 3-4, които знаят, тайнственият роднина не е син на номер 1. Благодаря на номер 1. Тайнственият роднина не е син на номер 4. Благодаря ти, номер 4. Тайнственият роднина не е син на номер 3. Благодаря ти, номер 3. И тайнственият роднина не е син на номер 4. Има някаква логика да го кажа това. Номер 2.
Благодаря ти, номер 2. Само ти казвам, че нямам повече опции, с които да ти помогна. Добре. Тук трябва да назовеш крайното твоето решение. На кого е син тайнственият роднина? На номер 8. Прецени ли правилно? Прецених. Ако е така, маркирай. Номер 8, заповядайте до тайнственият роднина от тази страна. Ето тук. Според теб, Марго, тайнственият роднина не е син на номер 7. Не. Благодаря ти, номер 7. Със сигурност не. Ти прецени, че тайнственият роднина не е син на номер 5. Благодаря, номер 5. Пожелавам ви успешен сезон и следващата година. Номер 6. Заповядайте от друга страна на тайнственият роднина. 2 майки, 1 син. Нали знаеш Соломоновото решение? За детето. Дето 2 майки спорили на кого е син. И сега ако тръгна с нож към него, истинската майка ще скочи. Да. Но защо сме толкова екстремни? Като може да го направим по много по-лесен начин. Няма смисъл, наистина. А все пак това е игра. Дойде най-важният въпрос за вечерта. Уважаеми тайнствена роднина, вие син ли сте на номер 8? Да или не? Да. Видя ли, че спечели? Видя ли, че спечели? Много благодаря. Ето, майка и син, благодаря ви много, благодаря ви много. Благодаря на тебе, душа. А порисвенца Марго, 3500 лева! Марго, ела с мен тук към тая камера, обърни се. Дами и господа, играхме с Марго. Минахме голям катарзис, но спечелихме 3500 лева. Довиждане, приятна вечер, чакаме в нашото студио. Довиждане. Браво! Благодаря много.